Здравейте! Днес ще ви покажа една от най-яките игри, която излезе преди, не знам, майче една седмица, горе-долу. Не, излезе миналата сряда. На 2 март. Казва се Clash Royale и е взела почти цялата логика от Clash of Clans. Смисъл, вижте, те са превърнати в карти и са добавени някои нови, което е много яко. Сега ще апгрейднем този гигант на 2-ри левел. Като апгрейдвате картите си, така вие печелите левел, който ви прави по-силни, разбира се. Може да го разберете, дали да не сте играли. Със сигурност и Goblins Hut, което е много добро, да ви кажа честно. Тук може да махнем Fireball-а. Той вече не ми трябва. Не, всъщност ще ми трябва Fireball-а. Например, ако ми остава малко, за да разбия една кула. Сега ще играем, разбираш, един мач, за да видите как изобщо става нещата. Така. Тук се отварят честове, от които и се падат картите. Тук си пишете в клана, който можете да влезете в 3-ти левел. Тук гледате всякакви битки на много по-силните си. Ако сте в началото, разбира се. Не бих искал да ви обидя. Ето, гледайте. Така, започваме битката. Тук мисля да сложа Giant, много тъпо го сложих. Съжалявам за изказа ми. Тук ще пусна скелетната армия. Да, майче, гиганта няма да оцелее. Разчитам на мини пеката, даже аз да я получих много скоро и много бързо я апгрейднах на 3-ти левел. Аз също започнах преди 1 час, но аз... преди 2-3 часа, но аз съм я играл половин час. Мисля, играта е много интересна и е по-хубава в Clash. Не искам да ви обидя, разбира се, ако сте голями фенове, но според мен си е така. Не знам, но какво се прави? Според мен си е така. По-яка е. Да, включени са много аспекти от Clash в Clans, но вижте, аз мисля, че графиката, не в графиката, но не знам, нещо ме кара да си мисля, че това е, че е по-хубава. Не знам, нещо ме кара, не знам какво. И да, сега победих. Печелите тези, да видите сколко сте го били, сколко сте го победили. И печелите купи, с които се сравнявате от клана. Ето, например, аз маче съм на предпоследно място. Но ето ми го и силния профил. Сега ще ви го покажа. Ето го Роналдо, 4-ти левел, аз тук съм 3-ти на предпоследно място. Ето го. Вижте ми тестето. Много ми е слабо пеката. Интересно. Тук ми е 3-ти, там ми е така, 2-ри. И си мисля да игра матч. Така. Мисля, че се вижда. Мисля да пусна гигант тук. И мини ПК
тук. Сега се очаква от мини петката нещо да направи. Сега скелетната армия също. Да, убих първия тауър. Сега разчитам малко повече на мини пеката. Да, победих. Много бързо си мисля аз. С 3 на 0. Така. Сега ще сложим дракон тук, за да разберете как ще е по-добре. Как ще е по-добра атаката. Аз според мен така, защото вижте пеката има много по-силен демидж от в смисъл от Baby Dragon. Затова така. Нищо. Спокойно, сега ще унищожим и Кнайта, който много лесно сега ще го убием. И Гигант. Giant. Трябва ми бебе дракон. Трябва ми бебе дракон. Бързо! За да убием тази гадна армия. Много тъпо. Така. И да! Успяхме с първия тауър. Сега ще бием 2 удара. И 2 не успяхме даже. Тук ще сложим москитар. Москитара е нещо средно. Не е толкова добър, но не е толкова зле. Нещо средно. Не е толкова лош. Колкото много хора си мислят дали да играят от много време и да са специалисти. Аз си играя от... Не знам. Майче от 5 марта. 2 дни след като се е пуснали в Google Play. Иначе тя е влязла майче на 25 декември в Mobile Genie, 25 февруари в Mobile Genie и в Aptoid. И хайде! Да, успях, пак победих. Yes. Така пак 3 на 0, продължаваме да побеждаваме. И това ми ще да е първи епизод. Следващия епизод, може би следващият епизод, не съм сигурен, може да го отворя, пък ще ви кажа какво съм отворил, ще го запиша на лище. Честа. Следващият епизод ще ви кажа какво съм отворил или ще видите какво ще отворя. Ще отворя Free Chest. И сигурно тук нещо ще апгрейдна, не знам, не съм сигурен все още какво ще се случи в следващият епизод. И да ви е харесало. Ако ви е харесало, дигнете палче и до скоро виждане.